Здравейте! Аз съм Петя Тодорова от Киберпрестъпност на ГДБОП. Киберпрогнозата е изготвена от дирекция Киберпрестъпност при ГДБОП със съдействието на Киберклуба. Този месец ще засегнем някои от често срещаните престъпления напоследък. Тенденциите за предстоящите месеци са за повишение на случаите на хакване на профили в социалните мрежи, за разпространение на фалшиви новини и случаи на дезинформация, при която съзнателно се подава напълно невярна информация с цел да се манипулират и да предприемат някакви действия, като например инвестиране. Все повече зачестява използването на изкуствен интелект за създаването на видеоматериали с измамна цел, като за това се използват публични личности. Съветваме да проверявате всяка една информация, която достига до вас, като използвате достоверни източници на информация. За осигуряване на по-голяма защита на акаунти в социалните мрежи, призоваваме да използвате оторизирани приложения или други начини за двуфакторно удостоверяване при вход в профил. И този месец наблюдаваме отново случаи, при които фирми са пострадали от сменен IBAN, вследствие на което са ощетени с голяма сума пари. За изминалата 2023 година в дирекция Киберпрестъпност са постъпили сигнали от около 60 фирми, станали жертва на сменен IBAN, които общо са загубили около 10 милиона евро. Затова съветваме междуфирмената кореспонденция да се извършва посредством алтернативен начин за комуникация. Едно от най-често извършваните измами в интернет е така наречената романтична измама. Това е онлайн престъпление, което се извършва посредством различни приложения за онлайн комуникация, като Facebook, Instagram, WhatsApp и Telegram. Измамниците ползват откраднати снимки от интернет на реални хора, като се представят за военнослужещи, пилоти, лекари и лица с вълнуваща и сериозна професия, с която целят да предизвикат интерес. Тези лица набелязват жертвите си според съдържанието, което споделят в интернет. Започва се комуникация и лицето започва да проявява интерес към вас за относително кратък период от време, като започва да се интересува от вашия личен живот и интересите ви. Изгради ли доверие във вас, лицето започва да иска различни парични суми по различни поводи. За покупката на самолетен билет, за да ви посети, или за бъдеща обща къща, за лечение на близък роднини. Лицето може да поиска от вас да му изпратите средства и под формата на криптовалута. Крайната цел е материална облага, получаване на пари или използване на жертвата за муле за пренасяне на пари. Бъдете мними към непознати потребители, които ви намират в социалните мрежи и интернет, имащи задълбочен интерес към вашия личен живот. Поручете снимката и профила на лицето, за да видите дали материалите в него не са използвани другаде. При вече започната комуникация не споделяйте ваши и на семейството ви снимки, както и каквато и да е друга лична информация, която може да бъде използвана за изнудване. Обмислите отправените към вас молби за даване на парични суми. Отново припомняме да използвате сигурни пароли и антивирусна програма. Не предоставяйте лични и банкови данни и не изпращайте пари на непознати лица в интернет.